намаляват кръводарителите. Това съобщават от всички центрове по трансфузионна хематология в страната. А това от своя страна ограничава възможностите за попълване на депата от кръв и кръвни съставки. С цел осигуряване на необходимите количества кръв и кръвни съставки на лечебните заведения, екипите в центровете ще работят с удължено работно време. Преустановена е единствено дейността на изнесените екипи с оглед въведеното в страната извънредно положение. Важно е да се знае, че извършените в световен мащаб научни проучвания чрез трансфузия и трансплантация не съобщават за предаването на коронавируси, какъвто е и COVID-19. Следователно, желаещите могат да дарят кръв, без да има какъвто и да е риск за тяхното здраве. Освен това, трансфузионните центрове в страната извършват рутинен скрининг на кандидат-кръводарителите и не допускат кръводаряване от лица с клинично проявени респираторни инфекции. От ежедневно преливане на кръв и кръвни съставки се нуждаят пациентите на клиниките по онкохематология, детска онкохематология, изгаряние, кардиохирургия, акушерство-гинекология, неврохирургия и други. Голяма част от спешните медицински интервенции също изискват преливане на кръв. Повече информация за кръводаряването може да намерите на сайта на Националния център по трансфузионна хематология.